Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол. 53-ти епизод. Много сте мълчаливи тази вечер. Страх ви е да говорите, защото знаете, че неминуемо ще отворите темата за братята Рейес. И внимавайте, когато произнасяте имената им, защото е все едно да говорите за слугите на самия дявол. Ти сам го каза, така че по-добре да си спестим неприятностите. Защо трябва да мълчим, след като всичко живо коментира този странен брак на Франко Рейес с онази госпожа Маруха? Днешните вестници публикуват и снимки. Тази госпожа има много пари и обича да е център на внимание. Обича да скандализира обществото, а това е много лошо. Май ударила шестицата с този невероятен брак. Не можеше да си намери по-добър съпруг. Всички казват, че обичала да бъде заобиколена от алчни и безкруполни млади мъже. Попадна на най-лошия екземпляр. Мръсник, достоен за братята си. Не съм казала нещо, което да не е истина, така че по-добре седни, София. Ако не си разваляме яденето с приказки, ще остана с удоволствие. Аз не започнах темата. Дядо ти я подхвана. Само за да коментирам голямото събитие. Говорех за Франко, а не за Хуан и Оскар. Тя няма нищо общо с брака на Франко. Моля те, Химена. Логично е да се предположи, че се оженил под влиянието на братята си. Те са много по-амбициозни и долни. Това, което казва майка ви, може и да е истина. Може Хуан и Оскар да имат нещо общо, но дори и да е така, не можем да ги обвиняваме. Те се опитват да отговорят на предизвикателството, което им отправихте ти и сестрата. Дядо! Нали ги притискате да се издигнат на високо социално и икономическо ниво? Може пък това да е най-лесният път, за да получат онова, което изисквате от тях. В крайна сметка, във войната и в любовта всички средства са позволени. Може пък изведнъж да станат по-богати и по-важни от нас. И да искат Химена и София да се върнат при тях. Аз лично ще ти дам нареждане как да разпределиш работата. Ако ще работят утре, да не шумят. Защото аз и съпругът ми ще си почиваме цялата сутрин. Не се притеснявайте, Доня Маруха. Знаете, че правим всичко необходимо, за да не ви пречим. Погаси всички лампи, освен тези в градината. Предавам ти ключовете, защото утре ще сме много ангажирани, а не искам да ги забравя. Както наредите, Доня Маруха. Приятна нощ. И на двамата. Най-сетне сами. Първата ни нощ като мъж и жена. Не мислиш, че е чудесно, скъпи? Да, наистина. Чудесно е. Ама с това личице няма кой да ти повярва. Разбира се, че няма да ти се сърда, скъпи, защото знам, че си много притеснен от държанието на братята си и от предстоящото пътуване. Не се притеснявай. Всичко ще бъде прекрасно. Всичко. Моля те да си починем. Изморен съм. Първо, хвърли едно око на това. Какво е това?
Това са необходимите документи, които те упълномощават като собственик на цялата ми собственост. Този дом, всичко останало, сметките ми, фирмите ми, от днес ти си собственик на всичко, но най-важното и на мен самата. И аз съм твоя, както и ти си мой. Мой си. Мой и на никоя друга жена, докато смъртта ни раздели. Тържеството беше грандиозно. Присъстваха и много хора, които твърдяха, че са възмутени от този брак. Бяха семейство Куея, Малдонадо, министъра на войната Герман Акампо, та дори и твоите приятелки Лелю, които твърдяха и закълняха, че Марухите и Расури е самият Сатана. Отишли са по задължение, защото тази жена има прекалено голямо влияние. Не беше по задължение. Видяха ми се щастливи, прегръщаха и целуваха младоженците. Това, че те са отишли, няма никакво значение, но това, че ти си отишъл, ми се струва много неуместно, братко. Така ли? И защо да не присъствам на сватбата на една от най-добрите ми клиентки? Направи го с голямо удоволствие и не съжалявам. Тържеството беше прекрасно. Само да бяхте видяли подаръците. И какъв банкет дадоха само. Имаше ли много ядене, Леандро? Отпиле мляко, Шишко, най-големите деликатеси, сервирани в изискани сервизи. Пък да не говорим за облеклото. А какви бижута носеха дамите? Същинско модно ревю. Моля те, Леандро, престани да коментираш тази сватба. Не ни интересува. Ние не сме приятели на Маруха и Расури. Още по-малко на Франко Рейес и братята му. Умолявам те да не споменаваш повече нито него, нито братята му, защото нямаме нищо общо с тези хора. Да, но аз имам общо с Оскар, защото ще се върне да работи в салона. Това е върха. Ще го назначиш ли отново? Вече реших. Не си ли казала нищо на Леля? Не, не намерих за необходимо. Не ми казвай, че отново си се срещала с онова момче. В това няма нищо лошо, мамо. Как така да няма нищо лошо? След всичко, което стана, тези господа имат ужасна репутация. Освен това, не е редно да се вижда с женени мъже. Не ми създавай такива главоболия. Умолявам те. Моля те, мамо, не прави от мухата слон. Продължавам да се срещам с него, защото държа на него и защото знам, че независимо от приказките, той не е направил нищо лошо. Невинене. Нищо лошо ли? Не е направил нищо лошо, казваш. След всичко, което се доказа за него и братята му, ще ми кажеш, че не е направил нищо лошо. Не се ядосва и Лелю. Вредно е за черния дроб и излизат бръчки. Няма нищо по-лошо за кожата от ядовете. Защо не свириш нещо на пианото, Рут? Музиката успокоява. Лелю, не дей да се дразниш заради тези нехрени майковци. Просто не обръщай внимание. Не съм съгласна дъщеря ми да се среща с него. Не. Какво пристигна? Защо влизаш без да чукаш? Не виждаш ли, че съм почти гол, по дяволите? Ама, Дон Хуанито, няма нищо лошо в това. Аз не ви гледам изобщо. Пристигна още една картичка и мисля, че е от Дон Франкито. Ама нали не мога да чета? Не, не е от Франко. А от Марухита, нали винаги пише тя? И какво пише? Пише, че са в Гърция и са много добре. А това далеко ли е? Доста далеч. Но пишат, че ще се върнат скоро. Време е вече да се връщат. Минаха повече от 3 месеца, откакто заминаха. Ако ще е година да е минала, не ни е притрябвало да се връщат. Изхвърли картичката. Изхвърли я на буклука. Ама защо говорите така за братчето си, Дон Оскарито? Може пък да е щастлив с тази госпожа, поне се разхождат по света. Ако се беше оженил за оная дългокраката от бара, какво щеше да спечели? Нищо! Ще си я запазя за спомен.
И хайде на масата, че слагам закуската. Не се ядосвай, човече. Как да не се ядосвам? Откакто ни нападнаха, не съм вдигнал глава от работа. Ето на, още не мога да отворя хлебарницата и преживявам благодарение на това, което ми даваш ти. Какво лошо има в това, нали съм ти брат? Дори и да си ми брат, не искам да зависи от никого. Ти работи дълго време и покриваше нашите разходи. В момента преминаваш през труден период и е съвсем естествено аз да ти помогна. Важното е поне един от двамата да има работа. Притесняваме тази безизходица, Оскар. Обесявам се от това, че съм в задънена улица и не знам какво да направя, за да изплувам. Най-лошото е, че не мога да живея. Не мога да живея без София. А ти как мислиш, че се чувствам аз без Химена? Но трябва да се търпи. Трябва да устоим. Понякога ми се иска да изтичам да я видя. Как е, добре ли е, със здравето. Как върви бременността й? За Бога, София, какво правиш? Не знаеш ли, че в твоето състояние не бива да правиш никакво усилие? Аз си казах, но тя не слуша. Нали винаги трябва да прави нещо? Не е чак толкова голямо усилие. По-добре стой мирно, София. Дора, донеси цветята, които оставих в хола. А ти какво си се зачела, вместо да помогнеш на сестра си? Ще се върна тези дни. Кои? Маруха и Расури и съпруга ти Франко Рейес. Известната двойка се връща в страната след продължително сватбено пътешествие в чужбина. Не за първи път се появява статия за нея и за чаровния и съпруг. Вероятно прекарва времето си в изпращане на съобщения до клюкарските вестници. Тя е толкова екстравагантна жена. Не ни интересува нищо свързано с тези нехрани майковци. Мамо, защо винаги използваш унизителни термини, когато говориш за някой от братята Рейес? Защото заслужават. Защото трябва да ги забравите. Не бива, София. Мамо, ние имаме достатъчно ум в главата, за да преценим. Затова, престани да ги обиждаш всеки път, щом ти падне възможност. Не искай да се откажа от Хуан или да го забравя. Това би означавало да забравя, че очаквам дете. Днес след обяд имаш час за контролен преглед. За Бога, Дора, какъв е този скандал? Кой дойде? Кой? Това е госпожа Пипита. Тя често посещава Дон Мартин. Си не пасо ла ману ал ендино, се стира и се енкоже, ме густа ел минино. Минимално, така ли? С удоволствие бих дошъл в бара, за да те чуя как пееш тези пикантни строфи. Колко съжалявам, че не мога да го направя. Няма нищо невъзможно. Кой казва, че не можеш? Някоя вечер ще дойде и ще те помъкна със стола дори. Не ставай смешна, малката. Разбира се, че ще го направя. Ще накарам Фернандо да ми помогне и съм сигурна, че няма да ми откаже. Ето пристига съвършенната огорчена от живота старица и двамата и прекрасни племеника. Един е съвършен идиот, а другия е съвършен педал. Само Рут не е под този знаменател. Тя е прекрасно момиче. Добър ден! Добър ден! Извинете, но вие не сте ли певицата от бара Алкала? Пипита Ревуелюс? Рундеро, скъпи. Малка грешка. Да влизаме, Леандро, влизай. Сега идвам, Лелю. Почакай. Какво стана с Росарио Монтес? Няма ли да пее повече? Продължава да пее, разбира се, но в Аржентина. Там е със съпруга си и не вярвам да се върнат скоро, защото, доколкото разбрах, са и предложили договор за снимане на филм. Не мога да повярвам. Значи това момиче ще стане известно като Мария Феликс. Тя много прилича на нея. Прекрасно! Обожавам Мария Феликс. И аз я обожавам. Видяхте ли вече последния филм? Обикновена жена. Който е снимала в Испания, нали? Прекрасен филм. Имаше страхотен успех. Мария Феликс, една обикновена жена.
Те всичките актриси са обикновени жени, които само скандализират почтенните хора. Не може да бъдеш толкова неучтива с хората, мамо. На мен не се струва симпатично, момиче. Симпатична ли? Само кокетниче с Дон Мартин. Няма срам дори от инвалидната му количка. А Леандро е много въодушевен покрай нея. Как си, Габриела? Трябва да понасям гостите на баща си, както вече си видяла. Сега ще говорим за това, скъпа. София, ти си прекрасна. Много добре ти се отразява бременността. Ама наистина много добре. Сега ме извинете, трябва да се приготвя, защото имам консултация при доктора след обяд. Придружете ме до хола, ако обичате. Как си, Химена? Добре. Много добре. Изглеждаш добре, но те намирам малко тъжна. Искаш ли една чаша? Не, благодаря. Не ти ли липсва? Кой? Оскар, разбира се. Ако кажа, че не ми липсва, ще излъжа. А и никой няма да ми повярва. Разбира се, че ми липсва. И то все повече, защото го обичам. И не мога да забравя, че е мой съпруг. Тогава защо не се върнеш при него? Той има нужда от теб. Ти продължаваш ли да се виждаш с него? Разбира се. Той отново работи при братовчет ми Леандро. И се виждаме почти всеки ден. Разговаряме. Мама не знае и дано не узнае, защото никак не се иска да се виждаме. Нали знаеш, че тя е солидарна с Габриела? Как е Оскар? Наистина ли ти каза, че му липсвам? Повтаря ми го непрекъснато. Казва, че усеща нужда от теб. Трябва да си горда от това, че събуждаш такава силна любов. И аз го обичам много. И заклевам се, че бих се радвала да го видя, та дори за минутка. Но не може да стане. Обещах, че няма да се върна при него, докато не достигне твоето ниво. Докато не стане богат и уважаван мъж, който да те заслужава. Това ли ти каза? Разказа ми, че ти и София сте им поставили това условие. Но ми се струва несправедливо, защото е вярно, че са постъпили неправилно. Моля те, да не казваш нищо повече и да не се опитваш да ги защитаваш. Не си в нашето положение и не ти се е налагало да преживееш горчиви опит, който преживяхме. Ако искаш да сме приятелки, не ми говори за Оскар. Не ми говори за него. Скъпи Оскар, колко се радвам да те видя отново. Не знаех, че вече сте се върнали от пътуването. Върнахме се снощи, но не исках да ви се обадя, за да ви изненадам. Ама какво става, момчето ми? Няма ли да ни прегърнеш? Не се ли радваш, че отново сме при вас? Хван, няма ли да ги поканиш да влязат? Знаеш много добре, че няма къде да ги приемем. Не бих искал съпругата на Франко да се чувства неудобно. По-неудобно ще й бъде на улицата. Не, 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 няма значение. Ако Хуан не разрешава да влезем в дома му, значи има някаква причина. Няма да спорим и няма да се сърдим. Ние с съпруга ми просто решихме да наминем, за да ви поканим у нас на гости. Заповядайте, моля. Благодарим много за поканата, но с Оскар имаме много работа. Ще стане друг път. Не ми излизай с този номер, скъпи Хуан. Няма да приема подобно извинение. Вие двамата ще ни дойдете на гости след 7 тази вечер. И няма да ви простим, ако не дойдете. А сега да вървим, скъпи, защото имаме още много неща за вършене. Съжалявам, че ще го кажа, но бих се радвал, ако бях останали малко повече в чужбина. Не мога да понасям тази госпожа и все още не мога да възприема брака и с Франко. Трябва да призная, че пътуването ми се видя доста дълго, защото аз съм посещавала много пъти Европа, но тъй като моят любим не познаваше нищо, удължихме престоя. Само да бяхте видяли личицето на моето ангел, че приличаше на изненадано дете. Всичко, което виждаше, беше ново за него. Кажи им, скъпи, кажи им какво ти направи най-силно впечатление. Париж. Най-много ми хареса Париж. Да, и при това има...
Едва сега започва да се възстановява от войната. Цяла Европа е заприличала на развалина. Чак ти идва да се разплачеш. За щастие посетихме и други места, които... Извинявай, че те прекъсвам, Марухита, но не ти ли се струва, че може да досадим на братята ми? Вече 2 часа им разказваме за пътуването. Имаш право, скъпи. Сега е техен ред да разказват. Предполагам, че имат много неща за споделяне. Как вървяха нещата при вас през това време? Добре. Много добре. Не, не е вярно. Не върви добре. Но някак си ще се оправим, доколкото можем. Нищо ново във връзка с Химена и София? Всичко е както преди. Не сме ги виждали повече и по всичко изглежда, че и те нямат желание да ни срещат. А работата как върви? Какво става с хлебарницата? Горе-долу. Не казвай горе-долу, Хуан. Изобщо не върви. Не сме отваряли, откакто ни нападнаха. Не можем да купим оборудването, което изпочупиха или откраднаха. Парите, които печели от модния салон, ни стигат само за да си плащаме ежедневните разходи. Моля те, Оскар. Няма да разказваме проблемите си. Никой не го засяга. Как така да ни засяга? Та нали сме едно семейство? Ако нещата опират до пари, без да се притеснявате, кажете колко ви трябват и ще ги имате веднага. Много благодаря за предложението, но не можем да ви притесняваме за нищо на света, госпожо. Не ме наричай, госпожо, сякаш съм чуж човек и не прави тази сериозна физиономия, защото се чувствам като натрапница. Остава да ти покажа подаръците, които сме ви донесли. Ще ви изненадат много, защото са прекрасни, наистина прекрасни. Много съжалявам, но с Оскар трябва вече да си тръгваме. Той ще става много рано за работа. Затова тръгваме. Предупреждавам те, Хуан, че ще се разсърдя много сериозно, ако продължаваш да упорстваш. Хайде! Да знаеш само какви неща сме донесли, Хуан. Само да видиш. В качеството си на познат изглеждаше много ексцентрична, но като роднина е просто досадна. Не смятам, че аз или Хуан ще можем да се разбираме с нея, така че не се изненадва и ако стоим на разстояние. Сега по-малко от всякога имате право да ми изоставите. Франко, имам нужда да сте до мен. И най-вече ти, който имаш повече мозък от Хуан. Трябва да говоря с теб насаме за нещо свързано с този брак. Има нещо, което ще те заинтересува, Оскар, и то много повече, отколкото си представиш. Купила ме не само за да ме показва пред хората като най-големия си трофей, но и за да ме изразходва като всяка друга своя вещ. В интимен план за нея съм нещо като собственост, която е под постоянен контрол, за да може да принадлежи на единствената си господарка. Тя е нетърпимо ревнива жена, която ако можеше, щеше да ме кастрира, за да не мога да погледна друга жена, така че не мога никога да излизам сам. Защото тя мисли, че изневерявам. Подслушва телефонните ми разговори, претърсва джобовите ми. Дори мисля, че би ми сложила верига на врата, когато ходим по улицата. И още една, наглезена, когато сме в леглото. Просто е нетърпимо. Това, което ми разказваш, е ужасно. Нетърпимо е. Просто е страшно. Не знам как успяваш да понасяш тази жена. Тя е откачена. Освен това е много странна. Има нещо много потайно в нея понякога. Какво потайно намираш у нея? Нещо странно крие в дома си. Нещо, което още не съм успял да открия. В дъното на коридора на втория етаж има една стая, която е винаги плътно затворена. Не успявам да вляза в тази стая, защото не мога да намеря ключа. Щом ме види да се приближавам към вратата, веднага притичва и твърдо отказва да ми покаже какво има вътре. Явно е страх, че може да вляза. Не знам какво може да крие там, но вече са ме налегнали съмнения. На това място не само щях да имам съмнение, но и щях да съм на ръба на лудостта. Сега даваш ли си сметка каква глупост извърши? Още колко време мислиш, че ще можеш да издържиш този абсурден брак? Колкото и абсурден да ти изглежда, не мога да се оплаквам. Защото взех решението с пълно съзнание за това, което можеше да ме очаква. Наистина ли смяташ, че си струва да погубиш цялата си младост, най-хубавите години от живота си, заради малкото полза, която имаш от този брак? Ползата може да бъде много голяма. Тя ми предаде цялото си богатство.
Това са документи, които ме правят единствен собственик на цялото имущество. Това беше оговорката. Не мога да повярвам, че Марухита е направила подобна щуротия заради теб. Прехвърля ми цялото си имущество. Но предполагам, че това прехвърляне е обвързано с документ, в който има условие, че не можеш да използваш богатството и без нейно съгласие. Не, не, не. Такъв документ няма. Повери ми всичко без всякакви условия. Тогава няма никакво съмнение, Франко, че тази истерица е напълно откачила. Трябва наистина мозъкът ти да е напълно размекнат, за да направиш подобна глупост. Никой не прехвърля богатството си на съпруга си, колкото и да му има доверие. Трябва да се откажеш веднага от това прехвърляне. Ти ли го казваш, дето винаги си искал да имаш огромно богатство, независимо от условията? Може би ще променя начина си на мислене. Прекалено голяма е отговорността. Да, знам, че е прекалено голяма отговорността и затова съм решил да предоставя всичко в твоите ръце и в ръцете на Хуан. Не държа тези документи да бъдат на мое име. Какво говориш, Франко? Вече си откачил повече и от съпругата си. За първи път в живота си се чувствам като най-обичания мъж на света. Премерих много внимателно всички крачки, преди да се оженя за Маруха. И какво целиш? За сега не е съвсем ясно, защото не знам какво може да се случи в бъдеще. Въпросът е в това, че нито ти, нито Хуан можете да откажете да приемете прехвърлянето на ваше име на имуществото. Трябва да приемете, Оскар. Трябва. Ясно е, че няма да приемем при никакви условия. Какво е намислил този наш луд брат? Как може да му мине през ум на този идиот да ни предаде просто е така всичкото богатство на онази госпожа? Как така от днес за утре? Това е голямо престъпление. Няма никакво престъпление, Хуан. Тя му е приписала цялото си богатство. Юридически всичко принадлежи на Франко. Ако се подведем по ума на този безсрамник, за секунда можем да се окажем въвлечени в мошенническа сделка. Казвам ти, че всичко е съвсем легално. Франко не прави нищо, което да противоречи на законите. Има право да разполага с богатството. Много е съмнителна легалността на тази сделка. Има нещо странно във всичко това. Няма да приемем предложението на този безсрамник. Нито ще се възползваме от нечии пари. Да не събуждаме отново алчността, Оскар. Няма да използваме нито стотинка от това богатство, макар че имаме нужда от него. Просто ще го ставим да ни прехвърли богатството. Знаеш, че в момента сме пред фалит. Да го прехвърли на който си иска, не и на нас. Не можем да го изоставим. Има някаква причина, която не знам, но която кара Франко да направи това прехвърляне. Виж какво, Оскар. Не искам да се замесвам в такива сделки. Не искам повече разправи. Защото искам да живея спокойно и мирно. Няма да позволя това. Къде е съпруга ми? Не обичам да стоя сама в този час. Може би се разхожда из къщата. Тя е толкова голяма, че той все още не я е опознал. Ами да я опознае с мен. Не искам да сме разделени. Това ми действа потискащо. Ще го потърся, Дония Марухит. Не. Аз ще имам грижата. Рози. Искам само рози. Никакви други цветя. Нито хризантеми, нито гладиоли. Защото тя ги нося на гробовете на бившите си съпрузи. И вече съм ги намразила. Искам да знаеш нещо. Ще приема Франко да ни направи прехвърлянето на имуществото. Така че ако си толкова смел, прибий ме. Как вървят нещата при теб сега, когато не живееш вече в тази къща? Много добре. Понякога имам усещането, че отново съм ерген. Моля те, Габриела, не ме гледай така. Казвам го с най-добро чувство. Вече не съм онзи ерген от по-рано, който мислеше само за удобство, за пътувания, за казина. Вече съм отговорен мъж, който има много работа. Много ми липсваш, Фернандо. Сега не идваш често от дома. Явно работата в онзи бар. Та, има много работа. Помагам на Пепита за някои неща, за които мога. Защото тя е много будна жена, но не е съвсем наясно с бизнес делата. Не искам да оставаш с впечатление, че те притискам, но не ти ли стига това, че се занимаваш с нашите дела? Не ти харесва, че ръководя бара, нали така? Не. Честно казано, не ми харесва. Джентълмен като теб не би трябвало да се замесва в бизнес от този тип. И още по-малко с хора от типа на онази там Пепита Рондерос. Искам да знаеш, че бар Алкала е заведение като всяко друго и че Пепита Рондерос е добър човек. Чудесна жена. Дори това да не ти харесва и да ни симпатизираш, имай предвид, че
Не го правя само за пари. Имам нужда да се разсейвам. Защото все още има много неща, които ми причиняват болка. И трябва да бъда непрекъснато зает с работа. Продължаваш да обичаш дъщеря ми, София. Личи си. Да. Още я обичам. И няма да мога да я заместя с никоя друга. Не се опитвай да я заместиш. Не губи надежда, че може да се съберете отново някой ден. Габриела. Продължаваш да си нейн съпруг, дори и да сте разделени. Не дей да го забравяш никога. Не го забравям. И точно за това продължавам да посещавам този дом. Независимо от всичко. Ще отида да я видя. Фернандо? Как си? Как върви бременността? Нали виждаш? Много добре. Ще бъде разумно дете, защото не ми създава главоболие. Бих се радвал, ако това дете беше мое. Да, но не е. Съдбата реши да бъде на друг мъж. Виждала ли си го? Не. Трябва ли да разбирам, че си престанала да го обичаш? Не, Фернандо. Никога няма да престана да обичам Хуан. С всеки изминал ден го обичам все повече. Не преставам да мисля за него в нито един момент. А ако беше добър човек, бих ти препоръчал да се върнеш при него. Няма да се върна. И няма да се опитвам да го търся. Освен ако той не отговори на предизвикателството, което им отправихме. Не искам да става богат мъж или нещо подобно. Но държа да бъде независим мъж, който не се нуждае от чужди пари, за да се издигне на висота. Няма да му бъде никак лесно, освен ако не се възползва от брат си Франко. Защото на марухите и расори, парите и са в излишък. Няма да приема да се възползва от тази жена или от някой друг. Ако ще изплува, нека бъде със собствени усилия. Аз и детето ми заслужаваме тази жертва. Ако не е способен да се жертва за нас, не си струва да се прави никакъв опит за примирие. Дори и да го обичам с цялата си душа, ще предпочита да остана сама. Дон Хуанито, защо не излезете да се поразходите, вместо да седите затворен и да страдате? А ти защо не оставиш това на мястото му? Ами, как ще оставя пакетирани подаръците, които ви донесоха Дон Франкито и Доня Марухита? Те са толкова красиви и финни. Да. Страшно красиви и фини. Ще изглеждат доста странно, като украса на такъв беден дом като нашия. Бих им ги върнал с най-голямо удоволствие. Леле, Дон Хуанито, дори не се опитвайте да го правите. Ще бъде страшно просташко. По-добре да им намеря място, за да се виждат. Остави ги на мястото им. Не искам да виждам нищо изпратено от тази жена. Нищо! Ама нали си от Дон Франкито? Не искам да чувам и за Франко. Нека си живее с тази богаташка, дето си избрал за жена, но да не се опитва да се приближава до нас, защото вместо да ни помогне, може да ни навреди. Не искам да чувам за него. Къде си, Франко, любов моя? Защо ме оставяш сама? Къде си, Франко, любов моя? Либардо, къде носиш това? Нося сок на госпожата. Аз ще й го занеса. Тя е свикнала аз да й го носи. Thank you.
Сокчето ти, скъпа. Защо ме оставяш сама, Франко? Нали знаеш, че не обичам да ставаш преди мен? Скучно ми е в леглото, когато не ми се спи. Спи ли ти си или не, трябва да оставаш в леглото, защото знаеш, че обожавам да те виждам до мен, когато отворя очи. Не спори с мен и си спи сокчето. Премини си и ти малко. Не, не, не обичам. Нали знаеш, че обожавам да пробваш всичко, което пие и аз? Хайде, направи го за мен. Знаеш, че не обичам сок от манго. Значи аз не го обичам. Добре, ще накарам Либардо да ти направи от нещо друго. Не, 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 не му казвай нищо. Няма да ти отказвам, след като си направил труда да ми го донесеш. Обличи се много елегантно, скъпи, защото ще излизаме на пазар. След това ще се поразходим из центъра на Богота, ще обядваме в някой хубав ресторант и след това ще се срещнем с Еваристо Санче Санта Мария в клуба. Иска да ни покаже някакви расови коне, които е купил. Нали знаеш, че обожавам конете? Но теб обожавам още повече. Наперила се и се показва с това младо момче, дето си взе за съпруг. Вече никъде не може да отиде човек, без да е срещне. Ама толкова отдавна не съм се виждал с Марухита. Ето сега ми се отдава възможност. Извинете. Ти няма да поздравиш тези хора и ще останеш на мястото си, мили Леандро. Мамо, доня Марухита е една от най-добрите клиентки на Леандро. Еми да я поздрави отдалеч. Няма защо да търчи да я търси. Ия, колко е елегантен този господинчо. А само допреди месец този нещастен гултак без и дар в дома на Елисондо. Пълен нещастник. Братята му сигурно са на седмото небе от щастие за този брак. Сигурно в най-скоро време ще ги видим като този натрапник. Не ги засяга изобщо брака на Франко. Те не са съгласни и продължават да си живеят също така скромно, както преди. Вярно е. Не са се възползвали изобщо от богатството на тази госпожа. Хуан е в много тежко положение. А Оскар продължава да работи при Леандро. Това е защото са глупави. Ако аз бях на тяхно място, нямаше да пропусна подобна уникална възможност и щях да измъкна нещечко, за да се отърва от беднотията. Моля те, Леандро, понякога говориш неща, които ме вбесяват. Сякаш не си ми племеник. Ама хайде, де Келнер. Какво си мислят тези хора? Вече половин час откакто сме тук и няма кой да ни обслужи. Има много клиенти и трябва да изчакаш. Моля ви, някой да ни обслужи. Какъв ужас! Личи си, че парите не повдигат социалния статус на хората. Обича да привлича вниманието и е само една проста жена. Нетърпима! Нетърпима! Няма да търпя нито минута повече. Тръгваме си, защото ми се вие свят и сигурно е от глад. Тръгваме си, Франко. Тръгваме, но преди това ще се оплача от келнерите. Да вървим, хайде. Марухита, скъпа. Значи тази жена припадна пред всички? Точно така, Ева. С нея става нещо лошо. Тази жена вече е на възраст и не може да води такъв напрегнат живот. На всичкото отгоре се смята за 15 годишна. Вие дойдохте много впечатлена. Не толкова за онази Марухита, а защото разбирам, че Рут се интересува все повече от Оскар Рейес. Щом се заговори за него, се разбира, че е влюбена. Моля ви, не казвайте това. Страх ме е да не се подаде на увлечението. Като знае, че са разделени с Кимена, може да се създаде илюзии. Опитайте се да я попитате. Не смея. Не знам как да поставя въпроса, а и ме е страх, че може да бъде груба. А вие двете? Мога ли да знам какво са заклятничета от известно време? Как се чувстваш? Много по-добре.
Макар, че не си обяснявам какво може да ми е станало. Аз винаги съм била здрава жена. Аз ви намирам много слаба, Дони Марухите. Ще трябва да се пазите много и най-вече да внимавате с храненето. Възможно е да не се храните достатъчно. Тя държи да прави строга диета. Винаги съм била на диета. Дебелите хора ме ужасяват. Не. Смятам, че е друго. Височината. Струва ми се, че ще е разумно да прекараме известно време в къщата ми на брега. Това ще го решите, след като ви направим изследванията, за да установим какво ви е. За сега ви препоръчвам да си почивате. Ще ви придружа, доктор. Не. Не, Франко. Не се отдели от мен нито за минутка. Моля те, Либардо, изпрати доктора. С ваше разрешение. Седни до мен, скъпи. Целуни ме. Кажи, че няма да ме изоставиш сега, когато съм болна. Нали ще бъдеш винаги до мен, за да се грижиш за мен? Няма защо да се притесняваш. Ще бъда до теб, колкото време бъде необходимо. Нали за това съм ти съпруг? Ще бъда до теб. Ще те придружа до края. До самия край. Никак не са преувеличили, защото аз присъствах, когато стана скъпа Мария Есперанса. Марухите изглеждаше много добре. Дори се опитваше да повиши глас, за да привлече вниманието на хората, когато изведнъж падна като повалена от гръм. Ударът бе толкова силен, че си помислих, че се е счупила я главата, я някой крак. От какво ли е болна тази жена? Не вярвам да е бременна. Моля ви, Доня Мария Есперанса, на нейната възраст Доня Марухита би могла да има само внуци. Тя може и да си въобразява, че е много млада, но на нейната възраст е направо опасно да има бурен брак. Имайте предвид, че да се омъжи на такава възраст за един толкова млад мъж, който може да й бъде син, си е направо опасно. Не е редно да го казвам точно аз, защото Марухита ми е приятелка, но тя не става вече за подобни емоции. А може би изтощено от сватбеното пътешествие. Пътуваха по света повече от 3 месеца, не бива да се прекалява с натоварванията. Аз пък си мислих, че заплашено онова бедно момче, защото на нея се носи славата, че съпрузите им мрът като мухи. Предишните двама не издържаха дълго. Едано те бяха старци, които носеха душа под наем, а Франко е прекалено млад мъж. Не, че ми е работа да взимам отношение по въпроса, който не ме интересува, но тази госпожа допусна грешка. А можеш ли нещо да я разубеди да го направи? Всичко живо знае, че тя е луда по младите мъже. Но едно е да се показваш с тях, а съвсем друго да свържиш живота си завинаги с мъж, който едва ли ще издържи. Тази рокли ще стане прекрасна Мария Есперанса. Всичките ви приятелки ще ви завиждат, защото е изключителна. Изключителна. Чудесно. Ще ме придружиш ли, Брунито? Искам да ти кажа нещо. Какво става с брат ми и жена му? Сокът и от манго, скъпа. До мен ли спа през цялата нощ? Разбира се. Не съм се отделял нито за миг. Съспала съм без да искам. Вероятно ти се струвам скучна съпруга, която не изпълнява брачните си задължения. Как можа да кажеш такова нещо? Изтощена си и неразположена, но ще се оправиш, щом ти направят изследванията и ти поставят диагноза. Да, разбира се. Трябва да станеш, ще ходим на лекар. Но преди това искам да ме любиш. Но, Марухита, ти не си добре. Това ще ми подейства добре. Твоите целувки са мехлем, който успокоява болката ми. Прегърни ме. Прегърни ме силно.
Накарай ме да се чувствам като газела, преследвана от мъжа, който иска да я сломи силно. Силно. Още по-силно. Гледахте 53-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод София Стоянова. Текста четох артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. Thank you.